Déjeuner sur notre forêt. Attaque! Вижте, поставете поръчкови изметяли, които се прасна граждани, протестиращи тук вече две седмици. Искаме да покажем, че София не е тяхна. София не е пещения на няколко степени гостовисти, гербери и криминални елементи на пашаса и на разни други гангстери. София е на всички. Няма да ни забъдят и няма да ни плашат. Ние сме Атака и чакаме тези, които свиркат и викат да дойдат да се изправят лице в лице срещу нас. Очакваме ви! Очакваме ви, драги измекяри! Тук сме на жертвите павета. Както виждате, не се крием, тук сме и ви чакаме. Айде да ви видим, бъдарите, юнаци, които имате за крията на МВР и можете да бъдете през защитни жени. Заповядайте сега тук да видим как ще ни изведете кърлото и другите закани, които чуваме вече две седмици от хипнотичните процеси, както ни нарича тази дискусия на Росен Гражене. Хипнотичните процеси, които се възползва в Съюзко. Исканията на българския народ, който иска по-високи доходи, икономически ръст, работа, преодоляване на безработицата и перспектива за младежите на България. Всичко това няма нищо общо с кустовистите, герберите и другите измекяри, които всяка вечер вандалстват по улиците на София. Да се побуждават българския народ, че това е последно съсцето, защото това което стана центъра на София, не е гласено в жестото. Ние сме партия Атака и няма да позволим да се казват с нас, в гражданите, народните представители, разни измекяри. Thank you.